Хей, хайде да направим един Get Ready With Me заедно с тази мултифункционална четка, която тотално промени начинът ми на гримиране. Това тук не е просто четка, това е премиум бюти инструмент, който не попива грима за разлика от останалите бюти блендери. Тоест всичко, което слагам на лицето си, остава върху него, а не върху четката. Реално си избиваш парите от самия грим, който не губиш. И това не е всичко. Най-якото е, че не задържа бактерии, не мухлясва, не се мокри или чисти и поддържа постоянно, за разлика от останалите бюти блендери, които, както знаем, ако не се поддържат постоянно, ще ни избият цялото лице. Тази четка просто я взимаш и си готова. Безопасно, чисто и удобно. И още нещо, което ме впечатли, е усещането. Леко масажира кожата и за финал има 3 различни приставки за 3 вида грим. Фондютен, контур и хайлайдер. А самата четка идва в стилна кутия, която е супер лесна за пренасене и идеална за пътуване. Ако търсиш нещо хигиенично, практично и луксозно, това е продуктът за теб. Надявам се да съм ви била полезна и видеото да ви е харесало. Чао, чао и целувки!